Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Ако желаете още TikTok реакции, изчепете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Преди да започнем, имам да ви казвам само две неща. Първо, ако искате да се запишете за раздаването на GTA 5 Red Dead Redemption 2, Raft, Human Fall Flat, The Elder Scrolls 5 и още 4 награди, посетете линкът за раздаването долу в описанието и изпълнете условията, за да се запишете. А победителите ще изтегля на 6 декември. Второ, искам да благодаря на партньорите ми от WinBet, че ми предоставят моят промокод HEX в техния сайт. Използвайки който, вие получавате първоначален бонус до 100%, достигаш до 200 лева или евро, при вторичен депозит бонус до 50% и при трети отново до 100%. Бонусите важат само ако акаунтът ви е нов или не сте депозирали до този момент. Линк към техния сайт ще откриете долу в описанието, а вие не играйте казино, ако сте под 18. А сега да видим какво ще открием днес. О, ванката! Мило? Айде да ми свалиш нощничката. Айде, де, моля ти се, свали ми нощничката. Не си. Спи му се! Мило! Айде, моля те, де, свали ми нощничката. Не се, казах. Мило, просто свали ми нощничката! Кажи. Ти като ми носиш тенис, вчера нищо не ти казвам, нали? Сега сложих една нощница и вече пишман станах. Значи не се понасяш, честно ти казвам. Няма какво да кажа. Какво си мислех, какво се оказа? Мале. Това си го запазвам да го изпратя на приятелите ми. Как трябва да ги приспиват понякога. Ооо! Даже и прическа си има. Какъв готин пич. На мама момче до час 3. Съжалявам, че закъснях, но мама беше направила супа топчета за обяд. Да, изчипках се преди да излезна. Мама иска да говори с теб. Ало. Слушай ме сега много внимателно. От време на време му пада кръвното, така че има шоколадче в чантата. И ако му стане лошо, му го дай. Ясно ли е? Искаш ли да излезнем навън? Мама, навънка е студенко! Е, нали мама ти е сложила яке? Студено е! Припадам! Даже не се облякал като хората. А... Умирам! Умирам! Хайде, маме, дишай с мен, хайде! Ще умра ли? Не, маме, да. Всичко ще е наред. О, шоколадче! Приготвайте се, главата Здравей, съжалявам. Откачи накрая. Мама? Да. Was ist passiert? Nichts. Dein Hund hat Gras gesehen, weil... Kutschto malko mai e podrpalo. A! Любовката ѝ е скъсана. Вой. Бепчо, нали ми каза, че ще ме изведеш на луксозна вечер? Не, папка ме дивач. Не ти ли е вкус? Колко по-скъпа вечеря искаш? Ма ще гадна се пак. Едно картофче, а така. Някога виждали ли сте пиано куче? Я да видим. This is empty. То наистина се напил. This was probably more than halfway full. Олеле. And this, the top is not all the way on. That was more than halfway full. А what? Now, try to walk. Come on. Майко мила. Не може да хване пътя, милото! Оп! Представете ли си, някога се прибирате така и гледате кучето да се лашка по пътя? Не се бийте! Я, не се Жоро! Бийте. Не се бийте, моля ви се! Не се бийте, видях! Не, да, видях! Той му наби един тупани камин, че не се бийте, айде! Моля ви, възрастни жени сте, сестри сте! Кръвни сестри сте! А то жени! Бива ли да се биете? Остей ги, бе! Не се криминирайте! Не се криминирайте! Махни се от тук! Махни се! Бягай със сел! Нека вашата съпруга да ми отговори! С мен ти ще ми отговориш, ще покарям! Кажете, моля ви, вярно ли, че сте ударили с дърво през септември миналата година?
вашата сестра. Не е вярно. Никой не е удар. А сега защо се сбихте? Тук бяха много хора, питай ти. Ама тя бяха жилата и няма. Бяха от любимец. Да. Сега защо се сбихте? Защото не можеш да я удариш тайно. Сега, защото не... Защото глупости приказва, зато и. Нали разбрахте какво друго твърди? Че не сте се грижили за майка си и мишки се изяли ноктите. Оле-ле, той, той, не, не, той. Не се бийте, не се бийте. А, видяхте ли го в началото? Пляс! Мишки са изяли ноктите. Взех си последно тази рокля за едно събитие. Черна изчистена рокля. Какво мислите за нея? Коки, какво мислиш? О, да. Много е яка, наистина. Благодаря ти. Ама няма как да излезеш с нея, но ти е ясно. Ще си я носиш вкъщи. Взех си последно тази рокля за едно събитие. Радвай се, докато можеш. Черна изчистена... Какво съм учил? Едно плюс едно. Какъв е тестът? Какво съм запомнил? Айвен, колко кинти имам. Днеска са превели заплата, други услуги, справки. Сега ще бъде нещо скандално, нали? Да, искам записка, разписка. Или 10 лева на кръст. Така, дами и господа, колко са ми превели? Това е някъде в Софийското метро. Чувам го. Ще ти еба майката. Моля! Айвен, колко кинти имам. Че скоро няма да види пари май. Току-що разбрах, че има хора, които какво? Никога няма да могат да шофират. Защо? Нито ще знаят кое е ляво и дясно. А! Или ще могат да вземат решения сами. Сигурно изобщо не могат да си готвят. А, не. Виждайте, доста добре се справят с готвянето. Че има хора, които... И 12-тия досани жели в коментарите. Аз съм пример за това. Мога да готвя, но питах да взема един ляв завой. И вече година се възстановявам. Ау! Лошо! О, скоро, а ти няма да можеш да ходиш. Димавай по улиците! Тази жена ще те дебне. Пичат, който още ползва Бирил. Също не ми обръщаш внимание. Държи се като дете. Ама, ти Бирил ли си мишно дете? Наистина не мога повече с теб. Чао! Това беше. Аз, който влиза в това приложение един път на седмица. Поръчахме си голяма пица. Ама не очаквахме да е... Колкото тялото ми е голямо. Не, аз очаквам, аз си я поръчвам на пица. Майко мила. Поръчаха си голяма пица. Ще преядете, сладичко. Извинявай, моята приятелка не спи да ми звъни. Чакай, ще бим само една секунда. Да, мила. Защо не ми стигаш, бе? Умрях от предвидение. Защо глас, бе? Това се нали? Не, бе, причува, айде ще чуя. А тя какво му прави? Едно проследяване е по-късно. Какво преш тук, бе? Аз съм мила такова, защото нали сега знам колко мразиш да съм, ако сме тук и реших да те зарадвам просто. О, така ли може ли да видя? Да, ме ето. Не ли да ми ставите за малко да съм е? Ай, не! Припадам! Това между другото съм го виждал и преди само че на английски. Но все пак доста яко ви се е получило. Когато сте си взели един балон по път за вкъщи и влезете във филма, че ви нападат. Чисто, влизайте! Я, иди! Нападат ни! Пеца! Без коментар с тия балони! Виждам го! Това е една хол! Аз ще изкарам граната! Стой! Стой! Имам граната! Да! Чакай! Дай, хвърляй наистина! А, той го хвърли! Абе, май не е било само един балон! Когато се замисля как мина 2023 за мен. Живота е прекрасен. Чудя се дали сам да скоча или ти да ме бутнеш вътре. Той ще го направи. Стиляне, как? 2023-та за мен наистина беше наистина много добра година, но за жалост свърши много бързо. Като всяка друга. Айде, дидва другото лято поне. Мария, hello, hello. Това беше и като казваш, че от мене няма да излезе нищо и ще стана пропаднал наркоман. Е, виж ме сега. Богат. Уважавам луксозен автомобил. Ехе! Добре! Мария? Не! Това е брутално! Пича си е взел дозата и си представя, че е в BMW. Както бившия ми мъж ми казваше, ще видиш ти, ако се разделим, само ще те използват за секс и на никой нямам пука за тебе. И викам супер. I won't kill with that. Значи като сега ама с повече секс. Както бившия ми мъж ми казваше, не! Видиш ти, ако се разделим... Жената е доволна, какво да кажем? Давай.
Какво? Кажи какво е да си имаш приятелка. Все едно си на работа. 24-7, 7 дни в денонощието. Ау! Значи, ти се чистач, хамален, такси, а иди мексикът пожарникар. Когато ти звънни, трябва да си готов на нея. Не интересува. Сереш ли, пикаеш ли, болен ли си, жален ли си, гонята да те трепят. Няма, ти трябва да отидеш на 100%. Развия се. А, и? Още нещо. Губиш то. Ако е като работа, тя дава ли ти пари или? Не, само губиш. Добре, значи сравня с нещо друго, не е да си като на работа. Инвестиция, ма на загуба. Не, я знам. Не, нещо като работа, ама се едно спочна нов бизнес. И да върви. И само на нещо. С кофта. Сипаш, сипаш и накрая ко? Имайте го в предвид. Когато пишеш за човек, който е на телефона 24/7, но винаги ти отговаря 7 часа. Оу, това е толкова яко. Когато помоля тата да ми купи нещо и той ми каже донеси ми портфела. Милят човек, колко отчаяно гледа. Мила, вече искам да кажа нещо, ама да си знаеш. Който да дойде при тебе, одобрение. Да. Си като бързите кредити. Лошо, лошо. Абе, приятели, то аз съм циган, ама тази вечер има проблем. Какъв? Гледам наляво, нагоре, надолу, няма луната. Мисля от някои циганите да не краде луната, бе, човек. Това от мен е по-голям и циган, ама какво е това? Абе, приятели, ми... това съм цик... Спокойно, Жоро. Ау! Това е просто един зъб. Не се притеснявай. Да, да. И сега Жоро припада. Ама, доктор, аз не се казвам Жоро. Абе, аз се казвам Жоро. А! Спокойно, Жоро. Аз бих си тръгнал. Искам да поръчам цялото ви меню. Моля? What? Цялото ви меню искам да поръчам. Я пробвайте пак. 181,90. О, майко мила. Ле-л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 е. Ама. Нали поръчах и мъфини? Няма! Това е доста лесен начин да те скамнат. Поръчваш всичко и... За първи не път си видял всичко. Айде, няма да проверявам дали всичко е наред, защото нали? Пак... Нали? Няма да се излагаме. Привет. Да, пак сега се прибрах и отворих двете... Да. И нямаше донатите, нито мъфини, нито нищо. Добре, слагам ги. Смятам да започнем с стандарта. Стандарта е... Това, все пак съм сложили. Просто изглежда цяло някой е първокласен, че го е правил по домашен бит и техника. Искам да поръчам цялото ви меню. Изглеждаше гадничко. Но да, всеки път, когато поръчате много неща, проверяйте внимателно. Синът ти се е сбил в училище и майка му ти каже да се поговориш с него. Аха! И той го учи как да се боксира. Да знае как да ги сваля. София, ако бъде изоставен град. Това трябва да бъде направено на видеоигра. Какво мислите? Би изглеждало брутално. Уха. О, но предното имах даже фотосесия там в Инстаграм. Витушка, празничка. Моля! Остей го тука, бе, на лято ще го извадиме. Вай. Като се разтопи снега, остей го тука. Нали? Е, там долу са машините. Вики, какво се случва? О, сладкото детенце. Бладжисахата. Бладжисахата? Да. Това е новата ти коса ли? Да, новата ми коса. Какъв цвят е? Колко сладко? Зелен. Зелена? Като си малък, въображението ти работи по толкова брутален начин. Искам отдолу да съм дете. Защото като се сетя някои неща, които съм правил колко яко са изглеждали, а сега са ми толкова скучни. Каква добрина направи днес? Помага на мама да готви. Дали? Що да лъжа? Е, аз дали че помагам кекс да готвя? Днес каква добрина си направила? Еми да направи. Не знам. Не знае? Какво си направила? Какво правиш?
че аз помагала съм на мама да слагам ми масата. Не си ми помогнала все още. Помагала съм ти понякога. Понякога. Днес, каква добрина си направила днес? Не днес. Днес. По принцип, без днес. Никаква. Еми? Еми тогава. А тя е фризьорката. Помагам на баба да слагаме маса. Баба ти я няма. О, мамо, казвам, че ти баба може. Ей, ти е. Пусти направо, кога ти говоря. Вики, какво се случва? Трябваше накрая да и плясне ни шамар. Детето към майката, да не си помислите обратното. Топ 5 факта за видеорегистраторите. Факт я да чуем, защото аз съм мислил да си взимам. Много хора питат, важат ли записите от видеорегистраторите в съда. Това е важно. Е, да, но назначава се експерт, който преценява дали видеото е автентично и не е 100% доказателство, но се взима под внимание. Абе, ако някой пъти повече пари, може да не се вземе под внимание. Има държави, в които видеорегистраторите даже са забранени. Това примерно е Португалия, защото нямаш право да снимаш частна собственост, автомобили и къщи. Така че, има логика. Като пътувате извън България, проверяйте закона да не се окаже, че сте в нарушение без да искате. Нали? В Америка още 90-те години видеорегистраторите са използвани като са записвали полицаите, преследвания, престъпления и така нататък. Да, аз съм го гледал в YouTube. Факт номер 4. Има някакви качвани такива моменти. Освен че заснемат, те не правят само това. Те носят информация. Информация като скорост, къде се намираш, откъде си минал, как се движи, всичко това, което сме свикнали да го може да и също вас използвано в съда, внимавайте! Някои видеорегистратори даже разполагат с ADAS функции, което са системи за асистенция на шофьора. Сигнализира бре за светофар, дали е зелено, дали е червено. Сигнализира дали предния автомобил е спрял или тръгнал. Чете знаците и те предупреждава, ако превишиш ограничението, както и разни други такива функции. Като цяло, видеорегистратора е доста полезна вещ. Просто е така си имаш да си снимаш и да ти дава и друга информация. Топ 5! И най-вече ако те ударят и не успееш да реагираш да снимаш номер и пича се опита да избяга или стане някаква глупост, да го имаш заснето. Ами хора, до тук ще приключваме с днешният епизод на TikTok. Ако искате още такива, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате и да не забравяйте да се запишете за раздаването. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.